направим още. Айде, правиш. Ето къде сме. 360 за всички, които пожелаха. Приключваме пак с сопата. Ето 360. И къде сме и не знам къде сме. Децата на царевицата. Чакай, че те трябва да държа. На високата царевица. Децата на високата царевица. Чакай, че и пръста да се вижда. Айде, да продължим да покажем неща. Достатъчно вече. Психически. Че вече взема да става, вижте е по слънчевата част вече изгорява царевица. Ама си режи, аз си усещам вече. Да, един спринт наистина ще... Ето това е туризъм, добруджански туристически преход. Където погледнеш, все сме в джунглата. Царевицата! Аре, дядо ти не е излизал от царевицата, давай! Ето втори епизод. Продължаваме да сме в царевицата. Смисъл, не че нещо, ама ето ви още едно 360 за всички, които го пожелаха. Ето. Ние си мислим, че сме излезли от царевицата, ама може да сме се залутали. Не, туризъм, батко, това е. Добружа, Еко Добружа. И тъс цареца, виж какви гиганти са. Аз ще кажеш, че съм джудже. Просто не сме. Само Добружа. Само Добружа. И китайска цареца от Добружа. По 3 метра. По 3 метра. Но виж каква е нацепена земята, брат. Не знам, ама много сърби всичко. Давай да... На зигзаг не ходиш нещо, сопа. Давай ти спи, брат. Че ми вече и мушилата ми урядат и нещо се заеба. Давай, по-добре няма да стане. Цепи мрака. Давай, от цървичака исках да кажа, не цепи мрака. Цепи цървичака. Аз сихтарто стана по-зле, колкото можеш да бъде. Гамска, ама виж има гамзата. Ела, от тука, ела. Тука. Сопа, ела да ме последваме тука, брате. Те сега при тях отиваме. Ето и тук излязахме. Сега бяхме едни ютубъри, блогъри, брат. Къде си? Тука съм, ти къде си? Не те виждам още. Добре, ето. Виждам някакви листици пътеки тука, ще мина по тях. Намерих! Гангстершата, кой ме върха, брат? Сега ми се струва много стръмен бе нагоре. Лечи много добре. Щом до тук стигнахме. Ето и там е и царецата, в която бяхме. Отиваме горе, брат. Не ходим на шук. Да, само деца кълнах, че няма минавам през царецата. Беше като стена на възможностите ни, едва ли не. Едва ли не, това е единственото, дето ме спира. Но добре, че не продължихме да търсим край на царец. Аз стягахме на там ръка, друг на реката, стигах някакви моменти. Там е змийската къде, бе? Ето. А пък е горе. Кой идиот засят цареца между
микрото дупка и гората. Скапани туристическия маршрут. Направо на разби. Разби, продължава изглежда, тук ще трябва да минем малко те по скалистото. Нищо. Супер, и вятър има. Ще си махна в губките и ще си ги слява с купрънките, бързо и те влезе вътре. И аз се зарадвам в този момент. И да спра и даже ще измия лицето. Не можах ли си стоя вкъщи пред компютъра? Кой ме ги да тръгна тук? Виж какво е първичарни. Пепела. Топлик. Глей, топи са камъка 40 градуса. Аз съм тук 100 сахмат. Ей там с крисата. Лошия съм си гол, погащи вкъщи на хладно, а той ги е гадно от трънки още по време. Като първите хора ще запалим огън, защото преди нас са спалили. Появата на първия човек да излезе от пещерата. Ето тук те с Ейтос. Бяхме и там. Долу. Сървата от река. Супърта.